Над 150 автобуса се включиха в протестното шествие по централните улици на София. Те потеглиха от Гороблени, където беше сборният им пункт, за да преминат през Цариградско шосе, булевард Цар Освободител и булевард Княгиня Мария Луиза. А крайната им цел е Централна автогара. Протестът е под наслов "Не на сивата икономика". Това е най-големият проблем за бранша, каза за телевизия Ера Иван Господинов от Националното сдружение на автобусните превозвачи, собственик на ямболска транспортна фирма. До този протест се стигна вследствие от многобройните ни срещи с ръководните лица, на които не се взе отношение, само се даде едни обещания. Става въпрос за следното, че искаме да отпаднат тол таксите, доста нерегламентирани превозвачи има в сивия сектор, които пречат реално на транспортните фирми. Също така завишаване на винетните стикери. Може би за това, тъй като виждаме, че не можем сами да се справим, а искаме помощ от държавата. Ние, представителите на браншовата организация, която представляваме, и в частност от фирма Дичони, имаме представители днес на протестите, да се надяваме да ни чуят от по-нагоре и да започнат да се вземат някакви адекватни мерки. Ако не бъдат чути исканията ни, стачните действия ще продължат. Категорични са превозвачите. От браншовото сдружение се заканиха да се стигне до затваряне на улици в София и блокиране на големи булеварди. Протестните действия ще се продължат. Така или иначе вече колегите от другите организации ще направим може би една структура, както вчера имаше изявление, по граници, за да може да се вземат наистина адекватни мерки. Тъй като основният проблем при автобусните превозвачи е хората. За жалост те ги няма. Ако се стигне до разбирателство и всичките ни искания бъдат разрешени, протест на 10 май няма да има. Ако обаче не се стигне до такова разбирателство, протестът ще е факт и то много по-мащабен.